Десетки граждани се преклониха пред саможертвата на Христо Ботев в Търговище. Това стана по време на церемония пред паметника на знаменосеца на Ботевата чета Никола Симов Коруто. Венци и цветя пред монумента поднесоха кмета доктор Дарин Димитров, областния управител Митко Стайков, председателя на Общинския съвет Емине Якубова, представители на политическите партии, общински съветници и граждани. Венци бяха изпратени и поднесени и от името на държавни и културни институции и организации. Точно в 12 часа звучаха сирените в знак на почет към делото на Ботев и всички загинали за свободата и независимостта на България. Кмета на Търговище доктор Дарин Димитров отправи призив към всички граждани да поднесат цветя пред паметника на Никола Симов, за да отдадат почет към саможертвата на всички герои, паднали за свободата на България. Днес е 2 юни, деня на Ботев, деня на падналите за освобождението на България, един от най-българските дни в календара. Много искам духа на Никола Симов, който е от Търговище, да се запази в нашите съграждани. Този непокорен и търсещ дух. Искам да благодаря на всички, че въпреки без някаква организация всички граждани дойдохте, виждахте колко хора уважиха Никола Симов и колко цветя има на паметника му. Това е бъдещето на България. Това са децата на България, които поднесоха цветята. Така че искам да благодаря на всички за участие в този ден. Това показва нашето уважение към хората, които спаднаха за освобождението ни. Днес беше отворена за посещение къщата на знаменосеца на Ботевата чета в квартал Вароша.